21-ва гестационна седмица, ето че я преполових тази бременност. Разбира се, остава по-тежката част, но аз не се оплаквам. Напротив, радвам се, защото и това ще мине и се надявам накрая да си гушкам едно здраво, готино, пухкаво бебенце. Като казвам надявам се, да, надявам се, но и следя нещата. И стандартно за средата на бременността пуснах кръвни изследвания. Малко повече, отколкото моя лекар поиска, но така съм си аз какво да направя. Както обичам да казвам, когато кръвта говори, всички други мълчат. Так, какво съм пуснала? Пуснала съм ТСХ в норма, пуснала съм общ белтък в норма и ЦРП, което ЦРП показва възпаление в тялото, общо така възпаление в тялото, абсолютно в норма ми е. Пуснала съм пълна кръвна картина, която показва, че хемоглобина ми е леко надолу, но ето защо съм пуснала и желязо, B12 и витамин D, които също са в норма и това показва, че този по-нисък хемоглобин е стандартното разреждане на кръвта при всяка една бременна и няма нищо притеснително тук. Инсулин, глюкоза и гликиран хемоглобин. Гликирания хемоглобин показва средна стойност на глюкозата през последните 3 месеца. И ако стартирах тази бременност с почти преддиабетно състояние и се притеснявах, че по време на бременност инсулина се качва още повече, то сега аз съм под долната граница. Долната граница на гликирания е 4,80. Аз съм с 4,70, което означава, че диетата, която тактиките, които съм приложила, са си свършили работата и то повече от добре. Урината ми е в норма и най-добрата новина е, че антителата са ми все още отрицателни, нямам изградени такива и се надявам така да си остане до края на бременността. Толкова!